Добър вечер! Утре ще е предимно слънчево. В следобедните часове ще има временни увеличения на облачността, главно над планините от Западна България, но ще е почти без валежи. Ще продължи да духа слаб в Дунавската равнина и в източните райони до умерен вятър. Температурите ще са без промяна и максималните ще са предимно между 30 и 35 градуса. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Край морето ще е слънчево с доумерен вятър. Максималните температури на въздуха ще са между 28 и 31 градуса. Температурата на морската вода е около 27 градуса. Над планините ще бъде предимно слънчево. След обяд ще се развива купеста облачност, но вероятността за валежи е малка. Ще духа доумерен вятър от изток-североизток. По-хладно ще е над северо-западна Европа, докато над Пиренейския полуостров остава топло. Над останалата част от континента температурите ще са без съществена промяна. Облачно извалежище над британските острови, Северно море и Скандинавския полуостров. Над западната половина от Балканите облачността ще е значителна и на много места там ще превали. У нас петък ще бъде предимно слънчево с доумерен вятър. През почивните дни облачността ще се увеличи и в събота само на отделни места в Западна България е възможно да превали. В неделя вероятността за валежи е по-голяма. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!